И какво става, гайс? Добре дошли в блокчето, което ви хайпвах толкова време, където ще ходим на хижа with the boys. И в момента с Марчето вървим към Централна гара и закъсняваме, защото нямахме автобус. И ще е малко тъпо, ако си изпуснем влака, защото влака ни е в 7.05, в момента е 6.40. И след малко ще почна да ми звънат и да ме питат къде съм. И аз как да им обясня, че нямам автобуси, понеже е събота. Аре пресечем, понеже е събота и нямам автобуси от моя квартал. И да. В момента малко сме чаленджъп, защото трябва да стигнем за 15 минути. Макар че не е далече, ние сме по Сливница, мисля това. Булевард Сливница. Стигаме до Лувов мост и от Лувов мост перкаме нагоре. Което е kinda fine, защото може да го направим за 15 минути, ако тичам. И да, с нощи не съм спал, защото едитвах реакцията, която сте гледали. Надявам се, ще ви излезе горе в ляво. Просто трябваше да кача клипче за събота, тъй като в неделя, както видяхте, няма да има клип. В момента ми е много странно, защото този влог евентуално ще излезне в сряда и малко съм time travel, докато говоря, брат. И да, ще видим. Ще излизат реакции, между другото. Измислил съм вече нов сетъп за реакциите като обработка и си измислих и светлина, за да ми се вижда лицето, понеже нали телевизора на сестра ми е там, където си държи монитора и си слушам телевизора на бял фон и увеличавам предна събота. И така, в момента вървим и мисля, че ще стане готино влогче, като се срещнем с другите, ще ви включа, за да може да побързаме. Ние сме на лу вече, ево. И да, гайс, надявам се този влог да ви изкеф, защото съм много хайпнат за този влог, нали? Добре, хайп! Ще ви припомня още сега да натиснете лайк бутона и да се абонирате с камбанката! Ударете лайк бутона! Да не удара майка! Щупете лайк бутона! Размажете го! Направете му лакео! И така, гайс, и така! Надъхваме се, правим си our thing и аз благодаря, че сте до мен. Мале, брат, забелязал съм, че ставам много сантиментален във видеята, брат. Сега, ако не хареса този клип, брат, сега гледайте педали, братле. Значи, долу аз те набия, закривам се. Ще на мен. Добре, аре, включваме се и сега, може би. Имате ли против да ви снимам? Не, нямам. Дръж ми банана, брат. Качи ме се на влака, супер куч. Ай, момчета, аз май не заключих. Викам, брат. Ще включим като тръгне в влака, самия влак. Евентуално по време на цялото нещо ще тръгваме час и половина. А, ние тръгваме. Аре, генгшит. Тръгваме, гайс, на приключение. Ще става? Тъп, пътуваме час и половина до Златица. Оттам ще изкачваме хълмче. Нали така? Абе, нали ли тя е? 2-3 часа ще го изкачваме този хълм. 2-3 часа? Да. Отиваме в Спасовото кладенче. Може да се изкъпаме вода. Ако няма, няма се къпам, направо пием вода. А как се казва самото хълмче, лето е хижата? Свещи пласт. Не свети. Свещи пласт. Свещи. Свещи, ба. Пожълтица шлем. Еми окей. Аре, ако има нещо забавно, ще включи. Те не работи тока, бе. Пускай тока. Аз си увеличи да имаш хубаво осветление. Това като летрина, брат. Акшен, сме се виждали почти цяло лято с митко за това. Добре, гайс. Ей така. Братът да е да го знаем това място. 7.21. Ще върна утре по някое време. Абе, къде ще кой ме на хижат? Свещи плаз. Свещи плаз. Доста километра са. Абе, 90 километра са. Не, по-малко. 70. Е, спах с нощи, съм не спах. Не съм го пак. А? Да фана самолет ли и това трябва? Какъв биле, че ми запазваш баща ми, не съм в София. Отиваме към Златица. Не, това. Сега сходи малко и се прибера. За 24 часа. Спах, бе. Айде, като се разсъниш ми звъни. Абе, тя откачена ли, бе? Търгнава тръчки от 7.20. Във лака съм, бе! Заклеям се, ще прати снимка. На дърви се казва. О, баща ми! Какво правиш? Не те чувам, бе!
Ето, сега ще ти покажа, ти да вярваш. Ето, виж, в облака съм. Ти си мислиш, че се бавам ли, бе? Не те чувам. Ох, майка, кола, седи и ми показва костенурките на плажа. Но той къде е? На морето. Е, ние сме само коч компания, какво говориш? Дете. Кой лъжа, бе? Къде? Златица. Няма такова място. Ще отидем на хижа там у планината, за една вечер и се прибирам. Но да кажеш за четвърти път, сигурно ще те разбера. Ай, ще ти звънна после. Брутален! Като хората, нека не казвайте къде отивате на родите, един си още е бъл майк. Да, Марио е прав. И аз да влогвам, Имаш енергията на влога, честно. Само скоро почва да снима. Ей, момчета! Добро утро! Пет и половина е! Я взимам да разхождам кучето! Слезе! Имам интензивна тренировка на гърди! Не ми е виждал запалката. Чай да подиша малко кардио. Това ще стане много як влог, заклявам се. Това ще ну ем. Виж, Краси, ти си звездата на. Ти си звездата на влога, брат. Брат, аз съм пиян. Поне от началото. Айде си вземем билети за утре, да сме сигурни. Не може тук да подадат билети. Така, гайс, слязохме от влака на Златица. В момента вървим към... Абе, на къде вървим сега, само да питам. Към баба да акам. Да разтоварим един вид. Добре, чайте да снимаме един кадър, сега се включвам. Добре, не снима нищо, Марио, защото е идиот. Това? Идиот. Да, да. Това е град. Това е град, брат. Това град ли е, Краси? Махмахлата. Мисля, че в Русе гарата е много по-добра. Аз мислих, че Петрич е село. What do you mean? Петрич е село. Има на ета гара на края на Златица. Добре, искам да ме изненадаш с твоя град, Краси. Значи, интересен факт, Краси каза, че това е града с най-много чешми, нали така? Просто така. От малките градове, гест, защото предполагам, че в София има по-чешми. Не, няма по-чешми. Има. Не, няма. Това е града с най-много чешми. Има Т-маркет. Това пара била между Пирдоп и Златица. Сигурно е канализация има. Я виж какво. Абе, тук е въздух е много свеж, брат. 250 чешми. София. София. Брат, сравняй София с Златица. Това, че има крави, значи, че не е град ли? Не, това, че има крави толкова близо до гаята, значи, че не е. Напротив, какво мислиш, че се изхранват хората, бе, брат? Ти не може постоянно ходиш да купуваш ГМО шитни от супермаркет. Естествено, че имаш крави. Е лошо, просто казвам, че това не е, че това е село, не е град. Много е обидно на човек от Златица и Пирдоп да му кажеш, че Златица и Пирдоп са села, брат. Виж, това е много, много обидно. Що? Е как що? Защото е град! О, виждаме цивилизация. Това е градът Златица. Тя се затича! Добре, аре да навлезем в цивилизацията и ще се включа. Сега чакаме едно приятелче да се видим. Което приятелче, между другото, в самото начало на влоговете, като започнах, беше надъхал супер много. Беше ми казал супер мили думи и съвети даже. Я сега ще видим, не сме се виждали от май месеца. Откъм една готина беседчица. Седнем на готина. Брат, какво е тази маса? I don't get it. Защо? Why not? I don't get it, брат. Аз съм загубеняк. Затова съм на мястото, на което няма маса, защото тук няма маса. И Мария с мен, защото той е загубеняк, нали? Не, ти си с мен, аз съм загубеняк.
Да, окей. Това ще бъде най-интересен влог, който сте гледали някога. Бро, съм хайпнат. Този влог ще е по-добър от влоговете на Изабел. Този влог ще бъде по-добър от влоговете на Никол. Това, този влог ще е по-добър от влоговете на Ема Чемберлен, която да е тя. И някой момче, брат. Веним. Не, някой, не. Никога. Този влог ще е по-добър от влоговете на Клашер, кой е във Витуша, на Слави и от Трифонов. Брат, този влог ще гледат на максимум 50 човек. Събудихте ли го е? Идваш по парата, сте почва да мен. Веднага тесни. Еларът е гушно. Бате, пада ми батерията и няма да мога да снимам пътя. Колкото остане от батерията, ще се опитам да снимам. Фак. Много тъп. Ай. Така, вървим, гайс. Камерата ми е на умиране. Даже ми покава батерията на камерата. Имаме стълбички тук, виждаме. Е така, тук мястото виждаме. Много готино място. О, мост че ли ми те? Ти ме чакаш, любов. Моя ненагледна. Тук гледаме и Ланчо пиеш шмичка вода. О, тази чаша е закрепена тук. Е, там ми и тече вода. Ще спра влогчето, защото искам да снимам горе. До тогава се молете Марио да ми даде телефона му да снимам. Но ще гледате малко по-гадни кадри, защото са от телефона на Марио. Гай, стигнахме до България. Тук сме събрали всички. Гледката е прекрасна. Невероятна гледка. Гледката просто за първи път ми е напоена. Гледката. Ви ме от 2 часа, 26 минути и 51. И трябва да стигнем ето това. Ето това е и там. Не е много далече, ма камерата ми напривършва. Айде, отиваме. Гайс, пристигнахме в хижичката. Ето това е, това нещо, отвън има двор. По-късно ще ви показвам гледки, защото в момента нямаме батерия на нищо. И ще ви да първо си заредя телефона, защото той е най-важен. Буквално нямаме батерия на нищо. Буквално! Може би ще се включим по-късно. Толкова ще ме мързи от председателя. Бате, всички сме мъртви. Буквално. Няма да свържи камамничките ти. Вие хапнете камамничките. И ще на едно място, вижте какво е забутано. И какво става, гайс? Вече сме доста часове след цялото ни приключение, но преди малко лежахме и скъпахме се, всичко точно. И в момента с едно от момчета се разхождаме, защото другите откъртиха. Като цяло какво се случи? Терихме върха. Иска терихме. Да, брат, място до хижата, да. Около 3 часа приблизително. Става въпрос. Само за катерене. Около 3 часа и беше доста фън. Мисля, че съм фанал някои кадри, даже в момента буквално не съм сигурен какво съм хванал. И се разбрахме се да ги събудим към 5-6, за да купонясваме, you know. А сега е 4.30 нещо към. И решихме с Джеката да пообиколим наоколо, защото само ние бяхме будни. Даже аз спах за половин час или един час, може би съм спал даже. Епа към 3.30 за това така че. Еми супер, един час. За момента е много файн, в смисъл реално за парите, които даваме общо, излиза доста изгодно. Спим всички в една стая, което означава, че вечерта не ни пречи да се размазваме. И отделно хазяйте или хижарите? Хижарите са някакви супер печени, някакви мега готини салате. Обстановката е много готина, навънка има скара, барбекю. Си пържихме за обяд, не можах да заснема, защото нямах батерия. На нищо, даже в момента си зареждам телефона с преносимата батерия. Но да, цяло е много, много готино преживяване за сега. Както ви казах, първи път на планина, хижа и нещо е такова. Та, надявам се до вечера се получат някакви по-забавни кадри. Тук тече язовир, тече река. Изкачването беше доста по-различно от колкото си го представях, защото кращето ни вика, брат, вземете си
екип, някакъв удобен екип, дълги панталони, защото нагоре е студеничко и удобни дрехи като цяло. Аз съм мем, какво ще буя маратонките и взема дългия панталон, някакво викам си, бате, какво му е, нали, да изкачиш планина, защото аз не си го представях в това начин. Нищо няма. И не, брат, Богдан, почти всички бяхме с маратонки, Митко беше с гуменки най-зле и само Краси беше с някакви планински полския бутуши. На всички ни се ева майк, буквално си заслужаваше накрая. Буквално ни свърши водата, сигурно някъде на половината път, имахме още доста от хижата и на половината, път, една трета от пътя до хижата, видяхме една чешмичка, човек. Е, толкова се радвахме на тази чешмичка, не истина. Това беше най-яката чешмичка, брат. Това беше най-вкусната вода някога. На лов за гледка, моя гледка. Значи, гайс, трябва ви дам един съвет. И то може би съвет за момичетата, които ме гледат. Защото, не знам, така го усещам. Помня как по-рано си говорихме, как ще се връщаме до магазина за хелчета. Има едно нещо, което момичетата много обичат да правят. И аз си мислех, че са някакви малко и явно се оказа, че са доста момичета. Значи, вие като сте в някакъв relationship с някое момче. В смисъл, и двамата, и може би поне момичето знае, че момчето не е заебането, така. Не е заебането. И някакво вижда, че момчето е някакво някакво миличък, по-грижовен, така го кажа. Грижовно добро момче. Не е bad boy, нали? Момичета, моля ви се, като едно момче изрази мнение свързано с вас, с вашия живот, с начина ви на живот и с здравето ви, примерно. Някакво не му отговаряте нещо от сорта на тебе, какво ти пука, какъв си ми ти, иначе малко или много, ако съм решил да тръгна с теб, защото момчетата, преди да тръгнат с някое момиче, си правят някаква нагласа. Как може би след време ще трябва да се грижат за това момиче и как евентуално, нали, може да има някакви проблеми с нея и да трябва се грижите сега. Не само дали ме разбирате, се тава. Та идете ми, че ако едно момче е тръгнал с вас, най-вероятно е тръгнал с нагласата то да се грижи за вас. Няма значение по какъв начин. По някакъв начин е готов да покаже грижовност и въобще не е приятно и яко, вие да го трязвате с нещо от сорта на къв си ми ти, остиме си правя каквото си искам, какво ти пука за мене и не знам си какво. Това са пълни простоти. Попитайте се да погледнете от гледната точка на момчето някакво, щом ви е казал това нещо, по такъв начин, значи нещо се го впечатли някакво, щом е решил, че му пука за вас. Не е просто случайно, не бъдете дикхед, момичета, въобще не е яко, защото този начин много преебавате момчетата, actually, защото ако не му се получи на момчето с вас, той започва и при едно срещне някаква случайност, след това още 2-3 такива момичета. Момчето започва да изгражда някаква overall преценка за момичетата, която въобще не е готина преценка, брат. Някакво тъпо е. Наистина мисля, че е тъп и не е як. Не знам какво кажа, брат. Окей, пребахме се докато говоря за момичета и сега трябва да изкачваме наобратно. Но каквото е такова, важното е, че дадохме урок на момичетата, нали, Джека? Защото може би на такава възраст не всеки си търси поредната дискотечна зарибявка, брат. Много хора си търсят сериозна приятелка, за да може до една средна възраст на 25-6 да се опознали достатъчно, че вече да се замисля за семейство, разбираш ли? Аз така го виждам. Това е проблема, че на тази възраст половината хора си тесят нещо сериозно, другата половина си тесят просто е бавен. Все малко туп. Всеки си има гледна точка, разбира се, но все пак. Не знам, Джека. Днешния свят е нещо много странно. Life is hard, man, life is hard. Life is hard, да. Имаш някакъв Facebook пост, дето бях прочел как в днешно време секса е без пари, а любовта е нещо супер рядко. Ми хубаво, гайс, ще се включим като отидем към хълмчето зад хижата, защото може би там ще има готина гледка, кой знае. Хайде, благодаря, че ми слушахте. Actually, гайс, не успяхме да намерим къде се покатерим по-нависоко, тъй като даже и по-нависоко има дървет. И едно сме в гледата. Да, и гледката е просто към други дървета, защото не е открито. Така че просто навръщане ще ви покажа гледки, които не кепчернах на качване, защото нямах батерия. И така, сега се прибираме, ще видим, ще ги будим ли онези пичове, или просто ще ги изчакаме се събудят и започваме с може би фънчеста от влога, не знам, нямам идея колко ще е фън, акшеле. Въздухът е много як, бе, брат, леле. Гайс, в момента правим таймлапс на дъжда, който идва към нас.
Не можах да направя таймлапс, защото нямам памет. Fuck. И го седнах много късно. И сега вече имам памет. И сме седнали да хапваме. Вижте колко готина масичка. Кажи някоя бюти влогърка. Кажи някоя бюти влогърка. Стефи, Стефи, стани Стефи. Здравейте, кекчета! Днес ще хапваме селска манджа. Пилешка супичка с салатка. Салатка и готина компания. Yeah. Е там. Е там долу има пелки. Пейки. Под терас. Под терас. Опа. Да. Дали? Да, брати, там. Опа. Много яко. Да, там може да са сухи. Я вижте по терасата сухи. Решихме, че ще излезем навън. Хапнахме, както видяхте. Мега готинко беше. Имаме крава. В момента не знам какво мога да ви кажа, освен че не знам какво да ви кажа. Аха! Много яко. Утре тръгваме в 10 часа, защото в 1 часа ни е влакът. И да можем да се приберем и аз да мога да си едитна реакциите и влоговете. Между другото, обадиха ми се от H&M и се оказа, че в сряда започвам работа, дадоха ми графика. В сряда ще ми е тестов ден, да разбера как ще протекат нещата, да схвана работата, ще отида там само за 1-2 часа. И след това ще ни пратят някакво обучение, онлайн обучение или нещо такова. И ще бъде готино, защото евентуално до четвъртък ще има видео 100%. Но вас това не ви интересува, защото сте... Ще го вкарам. I don't care, брат, аз знам, че вас не ви интересува. Аз си го правя за себе си. Ти не мисля, че ми пука за тебе дали ще гледаш това влог. Ама... Неща си букук, гад. Ама понеже ти гледаш този влог, аз оценявам, че ти си тук. Ело, тези, които не са тук, да го духат, те изпускат. Айде, лека. Гайз, не се вижда почти нищо, обаче се спусна. Спусна се, ебаси маглата. Нищо не се вижда. Ние сме седнали тука. Камерата ми е мокра, Остава, гайз, вече сме сутринта и ние се запътихме да тръгваме, защото нощи валя яко и пътя надолу ще е мега кален и решихме да тръгнем по-рано. Нали бе? Wish luck, ще включвам някъде, където няма да вали дъжд, защото в момента камерата ми е супер мокра. И най-вероятно ще ви показвам гледки надолу, защото вчера не можах да ви показвам. Аз сега имам батерия на камерата. Правим снимки, нали? Нали бе, Марио? Ще направим снимки. Кой е готинко тук? Което е било надолу, ще бъде нагоре. Мисля, ти взема камерата сутринта да снимам, ама няма. Защо? Не. Продължаваме да се спускаме надолу. Сега минаваме през някакъв друг път, обаче, защото не идваме. Някакво изкачвахме, някакво супер стръмно бъйрче. А сега просто вървим по някакъв път, който минават коли, по принцип. Продължаваме. Гайс, на половината път сме, доста близко и се спусна ебаси маглата, човек. Буквално не се вижда 100 метра, даже по...
Цвак, 50 метра ли се направи според вас? И буквално под 50 метра не се виждат. Смисъл нещо е такова. И в момента сме си изгубили едното приятел, че трябва да го потърсим. Ей, той изру... Защото той избяга в мъглата. И сега няма да е много хубаво без него. Ма той е малко черничек, така че лесно ще види в бялото. О, бяло е, тя мъглата го изяжда, бе, брат. Брати! Само остана и мъглата да го изяде и... Да. Доста сме близко между другото, имаме супер много време. Намерихме го, няма значение. Е така. Остава, гайс, почти сме долу, където си е мястото, от което тръгнахме. И слязохме доста по-бързо, отколкото се качихме. Пътя нагоре беше около 3 часа и нещо. В момента сме слязли за 2 часа. В момента горе-долу са 2 часа. И имаме още много малко път додолу. И има шортскатове. Отгоре надолу има шортскатове, което е яко. Още малко и нашето приключение за уикенда приключва. Имаме влак чак към 1:20, нещо е такова. Така че ще трябва да го поизчакаме. В момента е малко по-рано. Но каквото е такова е. Беше много релаксиращо, гайс. Първа планина с приятели беше мега релакса. Въздуха е... Просто не може... Няма сравнение. Въздуха в София и въздуха тука. Просто не мога да го сравним с нищо. Гледките от планината надолу към гората, към града са супер, супер яки. Просто ви пълнят очите. Докато се катерите, слушате реката как тече и този звук се разпространява през дърветата, някакво между дърветата и се получава нещо много красиво. Но отново препоръчвам на всеки, който не е ходил на планина да отиде, дори за едно изкачване за един ден. Просто действа много, много релаксиращо. Нали, Марче? Да, много яко. И така, гайс. Айде, може би сега ще ви включи още един таймлапс, ще видя от стълбичките. Така, гайс, излязохме от планината и сега ще ходим да пием водичка, остава ни още около километър до града, не е много. Yes! Вече като сме долу, наистина времето започва да се усеща много по-топло. Горе става мъгла, беше доста по-хладничко. Бяхме доста по-нависок, в момента съм се потя, а не исках да се потя. Обувките ми са отвратително мръсни. Най-якото, че това са ми единствените обувки. Няма проблем. Първи Avenger, дали го показва така правя? Чашка. И тече вода. Ти да си във блога ли? Не, 11-15 брат. Не искам.
Опа, гайс, слязохме от влака, вече сме в София. И тук минаваме през някакви тъмни горички, брат, да се прибираме. Е, да, гайс, като цяло това беше влогчето, братле. Сега се прибирам, ще си пусна да ви се перат дрехите, влизам, удрям една баня и отивам да снимам реакции. Имам някои реакции да снимам. Благодаря, че останахте до края на този влог. Благодаря, че сте тук и благодаря за целия съпорт, който ми давате, гайс. Ще ви помоля да харесате клипа, ако е харесал, да коментирате нещо или вие къде сте ходили в последно време с влак, да се абонирате с камбанката, за да ви излизат известията и разбира се да споделите клипчето с приятели отново, ако е харесал, защото по този начин каналът расте и моето съдържание стига до повече хора. И като цяло това е, гайс, желая ви всичко добро и се виждаме следващия път. Айде!